que toi ça me mata, la peur que toi ça me mata. Димитруса, бună ziua! Prefectul aici. Poftiți, domnule prefecte. Mulțumesc! Господин префект. Даскал Христо Ботюв превел кратка аритметика от руски, като приначил повечето задачи с преднамереност, за да събужда и бунтува непокорни дух български. Тъй, и? С това си деяние господин Ботюва създава тежки грижи на дипломацията ни спрямо империята. Речта ви е твърде остра и не виждам причина да я изтърпявам, господин префект. Господин Каравелова да отговаря за приятеля си. Вижте, когато ходатайствах за него, ви предупредих, че е ставал и лягал с анархистичните учения на Бакунин и Чернишевски. Тоест, вие го наехте на ваша отговорност. Ти махни тая ножица. Едва ли кръжеца на Березовски е заплашвал Великата Руска империя. В Одеса Ботев е бил едно дългокосо момче, ученик-мечтател, и е проумял, че само с нож и барут не може да преобърне света. Този наш стар, потънал в престъпления свят, не се нуждае от утопии. Лежал е в руски затвор. Това е било преди 10 години. При цялото ми уважение, ваше високо преосвещенство, но ще се наложи да затворя училището ви. Султана има 800 жени. И всяка година те се умножават с по 75 злочести рубини. Колко жени са се събрали в харема на Негово Величество за 10 години? 1550! Браво, Делчо! България пада под турско робство през... 1396! Точно така! Сега сме... 1875! Колко години ние добруваме под сянката на султана? 479 години! Браво, Делчо! От кога се мила моя майко, зора за зори? Уа, мила моя майко, зора за зори? Уа, от кога се мила моя майко, войска провървяла? Мила моя майно, до войска провървяла. Тишина! Христо, ела. Префектът е лично при владиката Панарет Рашев. Дошъл е да те арестува. Иска да затвори училището. Иска да затвори училището, разбираш ли? Панарет Рашев е змия, която хапе не защото си я настъпила, а защото може и да я настъпиш. Събери си багажа. Ще пратя файтон за тебе. Войчо няма да пусне сина ми. Идваш при мене с Димитрито.
кога ще се роди рожбицата? През пролетта. Той знае ли? Не. Не мога да го оставя на работа. Ще затворят училището. Ще работи в печатницата. С Каравелов са скарани. Ще има собствена печатница. Спазарих една доста изгодно. А пари? Ти ще ми дадеш. А. Ще го обсъдим, като се върна от Виена. Искаш ли ти донеса едно кадифено контошче с кожички? Подари го на сестра ми. Тя идва от Търново да поеме грижата за имота ти. Това е грях. Да напуснеш мъжа си и... Биеше ме. И в кревата на друг мъж. Бог е любов, нали, Войчо? Или той е само проповед за пред хората? В тъги, в неволи, младост минува. Кръвта се е ядно в жили вълнува. Погледът мрачен, умът не види добро ли, зло ли насреща иде. На душа лежат спомени тежки, злобна ги памет често повтаря. В душа ни любов, ни вяра, нито надежда от сън мъртвешки да можеш свестен човек събуди. Свестните у нас считат за луди. Свестните у нас считат за луди. Глупецът вредно всеки почита. Богат е казва, пък го не пита колко е души изгорил живи. Сироти колко той е ограбил и пред ултарят Бога измамил. С молитви, с клетви, с думи лъжливи. Луквай, Георги! Няма да мълча! Събирате се тайно, съставяте документи, посочвате се един други за бъдещи управници на България. А нас, обучените за военни дела, юнкери, къде ти не допускате разговора? Имате ли за външни лица? Отворете най-после тази врата! Петрано, поддири се може на в тази казарма. Ето, комитетската поща през Гюргево. Славянските комитети в Русия искат тези мои портрети. Букурещската фотографка Бабет Енгел ги кръсти българска геройка. Харчат се скъпо. С парите купете белгийски пушки. Тък му Иван Брасов заминава за Одеса, дай му ги. Защо се карате? Как е мама? Рече да се сдобрите с Георги. Хране ли моето зайчетинко? Затова моля своите досегашни другари да ми одобрят и приемат настоящата оставка. Христо Ботйов, Букурещ, 30 септември 1875. Бакал Вашински, не си увраца. Тази оставка доведе до саморазпускане на БРЦК и основание да създадем нова тайна политическа организация – Апостолско събрание Гюргево. Не! Не оставката на Ботев е причината, а провала на Старозагорското въстание. Аз знам какво говоря, господин. Бенковски! Георги Бенковски! Или Гаврил Хлътев, авантюриста от Копривчица, обесен в Египет за кражби. И възкръстал в Италия при Гарибалди! Господа! Нека отворим първото заседание на Апостолското събрание. Обстановката на Балканите продължава да бъде благоприятна за военни атаки срещу високата порта. Разделяме България на 5 революционни окръга. Първият революционен окръг е Търновския, с главен апостол Стефан Стамболов. Аз. Втори Сливенски революционен окръг. С апостол Иларион Драгостинов. В Пловдивския Панайот Волов и...
Георги Бенковски. В Софийско и Македония Никола Обретенов и в Врачанския Заимов и Георги Апостолов. Къде е Стоян Заимов? Събира бунтовници във Враца. Свободата е равни права и равни задължения. Трябва да се даде на апостолите сами да определят центровете за работа. В Търновския революционен окръг е нашата главна квартира. Аз съм центъра. На кой ден почваме бунта? 23 април. По Гергьов ден. Да стане на 11 май. Тогава е свети свети Кирил и Методий. Така. Тръгваме за Отечеството още тази нощ. Замръзналият Дунав ще издържи конете ни. И да не съм видял повече червен фес. Да се разруши железницата Одрин-Белово и подпалване на Одрин, Пловдив, Пазарджик и София и мюсюлманските села. Селените ще откажат да напуснат имота и добитъка си. Няма. Пък ако откажат, ние ще им запалим селата. И те тутък си ще изприпкат в укритията и на позиции. Турците и без това ще ги изколят и изгорят. Тоест, как така? Ами така. Хайде, стига. Нарубувахме се вече. Ако видиш връх, изкачи го. Върхове като реши дякона Левски. Ние можем само да ги заобикаляме. Стани всички! И повтаряй! Пълна свобода! Или смърт. Свобода или смърт. Революция, революция. И революция е нашето спасение и повече нищо. И това ремак за мина. Господин Каравелов. Да. Обрисувайте политическата картина на Балканите. Лошата турска администрация, злоупотребите и зверствата й убиват поробените народи. Босна и Херцеговина избухнаха. Австро-Унгария пък подклажда тоя им пожар, че да може да лумне цяла Европа и да се разрази война срещу Османската империя. Сърбия, Черна гора, че даже и Влашко не остават неми зрители. Час по час въставането ще изпепели разнебитената Османска империя чак до затънтените Балкани. Или пък, както аз лично обичам да казвам, гарванът грачи грозно. Зловещо! Господин Ботев. Звънката ви публицистика се чете от самия Виктор Юго. А пред поезията ви стои смирен просветеният френски... Вие сте? Доверена приятелка на кореспондента на Люмонт Илюстре. Поздравете, Дик Делунли. Ще ви спратя. Довиждане, господин Ботев. Довиждане, господин Каравелов. Довиждане. Заповядайте. Довиждане, господин Хитров. Станьо, ще ти удържа от надницата за скъсания ремък. Пак ли? Да, пак. Каравелов, подиграваш се с идеалите ни. С хъшовските ни мечти се подиграваш, вероотстъпнико, и тази заран вестникът закъснява. Затварям ти вестника, докато не платиш за харчовете по него. Не си революционер ти, а най-долен търгаш. Да, не съм главатар на разбойници. Тогава не се чуди, кога дойда да ти прибера парите, които си взел от бедната българска емиграция. Напусти печатницата ми! Ще извикам префекта! Печатницата не е твоя, комитетска е. Ако беше жив Левски, всичко щеше да си признаеш, птицо проклета. Дякона ти даде парите. Той е редил буквите, колелото е въртял, като дете се е радвал на прокламациите. Левски, Левски! Няма го вече Левски. Само дамгосваш това име. Печатарската машина я купиха братята на моето либе, Ната, за 150 000 франка. Ната, да си налягаш дрипите и да оставиш на страна пачаврата си. Зад гърба ми си искал 150 жълтици от сръбското правителство за редакцията на Знаме. Искал си да зачеша твоите патрони, да налееш злато в устата ми и да глътнеш половината ти. Ти си потребен, защото служиш за добър оригинал на твоите повести.
Характерът на Казанлъшкия изедник Нено Чурбаджи има много общо с твоя характер. Не е останало кюше в душата ти, където да не проникне моята двугодишна изпитливост. А ти? Ти си изгонен от комитета, разбойнико. Лично Никола Обретенов ми го съобщи. Архив 48 година. Лъже, Обретенов, сам бегах. Неща да съм в едно с тия хайдуци, същите като тебе. А, аз обаче от Апостолова друго знам. Христо Ботьов открадна много пари и ги даде на пройдохата Шопов за разврат. Зере лъжа. На касиера Богоя Шопов дадох заем. Честен човек е ще върне всичко до грош. Тази нощ господин Шопов бе намерен на тавана си обесен. И кесията му я няма. Да не е от тебе, господине. Имал си щастие. Архива лично да се предаде на Стамболов. Иначе ще дойде Бенковски, а неговия револвер не засича. Пътят е стръмен, но славен. Накъде? Сърбия. Стоил воевода ме праща за оръжие. А ти? Към Враца. За Талига. До Враца. Секретно писмо от комисията, 26 април 1876 година. Народът напада правителството. Войводите Бенковски и Волф пламнаха бунта в Панагюрище. И телеграфа, и железните са причупени. Пътищата са завардени. Тук всички до един от богатите вземат живо участие с пари. Пари требуват за патриотичното дело. Пари за тая патаклама не давам. Я... Та речи Балкан стене, сам юнак на коня. Струва възгробе своите братя, всички на оружие. Струва възгробе своите братя, всички на оружие. Стига! Не, свалицата! Ай, дай парите. Нямам пари! Имаш пастърма и лой. Лой има хаджи араб. Колко ти е пастърмата? 100 съндъка има, бе. За пастърмата имам платежен купец в Румъния. Моята пастърма! С парите ще купим оръжие за народното дело. Не я продавам. Не! И ти ще изплюскаш цялата за 4 месеца. 4 месеца по 30 дни, 120 дни, 100 съндъци с 10 000 оки. Това означава, че ти трябва да ядеш по около 90 оки пастърма на ден. 90 оки на ден? Па много си е, бе, така като казваш, ама... Моя си е пастърмата, бе. Ей, ще ям колкото си искам. Ще ти се пръсне алчната мешина, чурбаджи. Нека! Нека, ама колкото не изядеш, ще се въвони, бе, цицио. Кой ви праща, бе? Хаджи араб или еврей на Соломона, а? Няма значение кой ни праща. Трябват ни пари за свободата на отечеството си. Кво свобода, бе?
Я, че сме си рахат. Ама като дойде свободата, ти пръв ще се наредиш да смучиш от благините й, нали? Ако не, победите бе, а? Хво става? Панайот Хитов и Филип Тотю, като разберат, че не сме успели, ще ни отрежат главите. Стойте бе, стойте бе! Къде трябва? Яма, отвържете ме бе! Е, какво си шепнете там бе? А? Великите войводи идат с чети от Румъния. Ае, тъй ли? Тъй, тъй. Че да ви дам тогава, бе. О. Да ви дам, а? Ама 50 кила ще оставя за мене си. Да не умра от глад. И кажете на Хитов, че аз съм дал. За свободата ли? Колко? Не личи твой нишан. Мога да ти дам 7 за 3. Седем за 2. Ще ти дам 7, но ми трябват Бенковски и Волф. За 7 не става. А за колко? 9. Само Бенковски. Ще се задавиш от лакомия, бе. Но какво ще стане, ако във всяко село или град се появят по един-двама такива страдалци? Ще стане страшно. Цената им ще се дигне тройно. Бунта на гиуритите първо започва. Да тръгне ли бунт, цената ще падне. По грош за глава. Твой дел. Искам дъщеря ти. Сега ли това е твоята къща? Какво искаш, Джамбо, ефенди? Това на дъщеря ти ли? На дъщеря ти. Няма да й трябва повече. Човек трябва да се грижи за родната си кръв.
За чий ще стигнат? Дошил съм за Вела. Приготви ми я. Харун я купи и продадохме. Той е добър човек. Станало си още по-хубава, Радо. Тогава не те убих. След 2 часа при перфекта ще дойде. Господи, избави България от българите. Амин. Нова България. Захваща се вече драмата на Балканския полуостров. Твоите вестници аз не ги чета. Да не ти казвам какво правя с тях. Господин Симов! Преди 20 нещо си години покойният войвода Раковски остави на хранение при вас сумата от 5000 жълтици. Вместо за народно дело, вие употребихте тези пари, за да си купите мушии, хотели, складове, стада, поради което станахте страшно богати и нагли. Аз, Аралампи Петков Симов, взех на хранение 5000 жълтици за народното ни дело. Малък Сечко, 1848 година, подпис и печат. С тази разписка ви осъждаме да ни върнете парите с добро. Раковски. Не го познавам този човек. Никой съд не зачита от умрял писмо. Дъжд от 5000 жълтици. Господин Симов! Господин Симов! Знаете ли защо съм дошъл при вас в този хубав слънчев ден, чак от Враца?
Абе, да не си дошел да си платиш за романския коч, дето ти дадох ла. Изпращаме господин Скачоков с предложение за твърде изгодна сделка. И понеже е известен факт, че все още сте най-крупният изкупвач на всякакъв вид месо, ви носи най-добрата стока. Иде реч за 100 съндъци овча пастарма. Овча значи 100 съндъци, че и добра. Най-добрата, която може да намерите. Не искам да ви мамя, господин Бакалбашински, но за момента мясо не цаня. Ама господин Симов, то месото вече е ваше. Аз съм дошъл само да взема парите за него. Вие имате изключителни търговски умения. Ще го нагодите спрямо пазара. Много дърдори този, който има какво да крие. 12 000. Пастармата ви съхне на Чукойската товарилница. Там ще ви чакаме с апостолите Никола Обретенов и Георги Апостолов. Така кажи бе. Георгиевския революционен комитет, а? Разбойници. Харалампи Кожудера. Много добре знаем, че и ти си бил комита. Парите ни трябват за оръжие. Благодаря за отделеното време, господин Симов. Не спирай. Какво правите? Търсим си работа. Абе, вие ходите да я вършите някак. Не, Джарди. Откъсвам ти главата. Ти сам подаде оставка. Като член на Българския революционен комитет в Букурещ. Моите убеждения не се посрещнаха с вашите убеждения и това породи неискреност между нас. За да не бъда отговорен пред съвестта си, намерих за нужно да престана да действам като член на комитета. Ти скоро ще умреш. На висок връх ще умреш. На висок връх? Пронизам в сърцето от вражи куршум. За свободата на поробеното му отечество. Не може ли да се направи нещо? Такава ме е оресията. Ако ти платя? Колко? Колкото кажеш. Може много, може нищо, но не бива. Бе, нещо на врачки не вярвам. Ти в нищо не вярваш, познах ли? А познай как се казвам. Никола. И на теб Никола се предвижда смърт, но няма да умреш. С много въоръжени хора ще минеш голяма вода. До 100 години ще живееш, но ще бродиш в тъма. Вяра трябва. Патриоте, душа дава за наука, за свобода, но не своята душа, братя, душата на народа. Заклан си, ако мръднеш, ако извикаш, ако се противиш. Аз съм Христо Ботев. Какво искаш? Отвори касата, господарю. Каква стана, друже? Не
съм ли аз сега господар на живота и на богатството ти? Не мога ли аз да ограбя всичко и да си изляза? Да стана Христо Чукойна? Да ме канят прокурора и префекта на угощение, а за да ми е чиста работата да те заколя ей сега заедно с жена ти, слугите и кокошките. Ако ме хванат като го имам това буклук златото, като дам на прокурора и префекта една четвърт, ще изляза от ръцете им ангел. Признаваш ли, че аз не съм разбойник и че своята чест и достоинство не тръмпя за 10 твой каси с пари? Моля ви, господин Бочев, грабете каквото и колкото желаете. Аз не искам нищо. Аз съм ти господар. Моля, без принуда, от сърце. И поискай прошка от приятеля си. Вяра трябва. $12,000. Адвокатска кантора Ванкович Кръйла. Посредством Иваница Данчов, сделката е редовна по закон, официален китап, подписи Мюхюри. Тревогата ми за идещите дни е голяма. Ако удържите поне десетина дена, империята ще рухне. Избият ли ви, никога не ще види отечеството свободно. Колко речи, че е стоката ти, бре? 100 съндъци. 68 са. Е, 68. 68? Доставката за моя сметка. Благодаря ви. Благодарете на Христо Ботев. Той е свят човек. Ще платим на Сретко за куртки, калпаци, чизми и оръжие. А 1000 ще платим на дулепяците за сами и фишеци. Ясно ли? Ясно ли? Не забравяйте условията на Скачоков. Великите войводи трябва да поведат четите. Никола, още тази вечер ги намерете. А ти му кажи къде са великите войводи. Не, ти му кажи. Аз се оттеглям от революцията. И какво друго те е научила майка ти да работиш, бе? Даскал, кръчмар ли направо взет на някой господар? Това е моят дял. Майка ми е болна. Братите ми са погнати от турските власти в Русчук. Отивам да ги откупвам. До дълба ли опряхме? Удрите? Революцията не е лъжвериш, Никола! Всеки от нас търпи рискове и незгоди.
Редно е всеки от нас да получи дял според приноса си. А моя дял го знаеш. Е, къв е това дял? Колко? Кръв. Врекал съм се за курбан на отечеството. Великите войводи ще откажат. Спокойно. Предложете им подкуп. Ще кандисат. Всичко свърши, братко. Те избягаха. Стана тя каквато стана. Отиде ми къщичката. Слушай, връщай се във Враца. Кажи на Заимов да ни чака с 550 бунтовници. С толкова пари тук ние ще намерим кой да поведе четите и ще купим оръжие. Ясно? Не, ти си касира. Нека Бенковски и Волов да предложат войводата. Знаеш ли по какво се приличат отрязаните глави? Не. По това, че са еднакви. Полудяли, бе. Един черкезин продаваше горите на Бенковски Волов на Врачинския пандурин за 9 гроша. Лъжиш. Дано са живи, но видях горите им. Ако бунтът е потушен, значи трябва да се откажем. Аз пари не връщам. Кой ще събере и поведе четата? Ти или аз? Лице или опък? Кълъч. Не се измъквай. Лице... Ти печелиш? Опако. Аз губя. Че то в наши дни лицето става опако като едното нищо. Кълъч съм. Кълъч. Честито, ти си войводата. Боже, върни ми акъл. Четници, не мога да командвам. Ти за това ще умреш. Ще умра, ама навръх. Като Христос. Само, че няма да възкръснеш. А ти? Ще живуркаш 100 години в тъмнота. От страх една чета не можеш да поведеш. Виж. Я чети. Нека сега нашата журналистика задържи сълзите си, както ще ги задържи европейската. Като робот извика на господаря си, кой си ти? Що плачеш? Мъж ли си, жена ли или хермафродит? Рак или риба? И ще бъде ден, ден първи. Подпис Христо Ботев. Нашият народ е достигнал до такова гнусаво скотско положение. Защото аз не зная какво по-голямо зло може да съществува на света, което да го накара да протестува против своите скотски теглила. Подиграват се с живота ти, с имота ти, с децата ти, с най-свещените предмети на твоето човешко съществуване. А ти мълчиш като риба, търпиш като вол, молиш се Богу като най-последния грешник и чакаш второ дохождане на Месия, за да добиеш награда за своето страдание. Какво очакваме от подобен народ? Той е роб и е роб. Безусловно. Влезте!
сте дошли да ме гърмите, да излезем. Христо, било каквото било, прощавай. Сега трябва да вървим в един път. Простено да е, но с вас вече нямаме един път. Вървете си с добро. Иначе казано, ще играе ножът. Стига, Станьо. До дни трябва да доставим оръжие във Враца. Бунта избухна, България гори. Заимов пише на въстание, братя от Влашко. Прехвърляйте четата вече, 550 врачани са готови, не могат да чакат. Даже и сам Бог да ни спира, няма да го слушам. Само ти можеш да вдъхнеш сила и сговор на бунта. Смирено те молим да поведеш четите. Войводо. Не. Аз сам съм се турил сред обикновените хашлаци. Сам съм показвал на войводите Хитов и Тотя, че не на тяхно, а на второстепенно място се тъкне. Чакаш великите войводи, само че те избягаха с Кировската железница за Сърбия. Ще ги застреля. Имаме пари. И за пушки, и за калпаци, и за опинци. За всякакви потребности. Рачеш ли да ни поведеш? Ръката. Та когава стане робът. В редовете на борбата да си найда и аз гробът. Не оставяй да изтине буйно сърце на чужбина и гласът ми да премине тихо, като през пустиня. Големите хора вършат малки работи. А големите работи се вършат от малки хора. Знаеш ли какво най-много искам, Венето? Искам пак да бъда даскал. Да уча децата на четмо в свободното ни отечество. Ти познаваш буквите, но не можеш да ги събереш. Не можеш да видиш словата. Колко българи има, които изобщо не знаят какво се твори по света. Докъде е стигнал човекът в науката. Ти сега можеш да бъдеш даскал. Мога, ако захвърля революцията. Ако се оставя да ме цанят разни чурбаджии, да им занимавам с ополанковците. Искам децата, ама всички деца, до най-бедното овчарче да идват в школото, ама като равни да идват. И да се учат в свободно отечество. Защото просветата, Венето, просветата на целия народ е тая, дето прави човека свободен. Дай му книга, дай му знание, сетне той сам ще избере дали иска ти да го водиш, а от тия, дето искат да го водят, да може да избере най-първия. Е, за това трябва първо да се свърши революцията. Да се тури край на това гнет, на тая темнота. Ученият човек, роб, не може да бъде. Пък като освободим България, отиваме където речеш. Ще се върнем в Калофер, ако не щеш Калофер, където кажеш, там отиваме. Навсякъде ще е свободата. И ще си да скалувам, докато брадата ми стане ей така.
Петрана? Кога заминавате? Няма ли да влезеш? Уши го за червеноводската чета, Лани. Как е мал? Рече да ти предам. Не се връщай в Рущук, Никола. Върви с Ботюва. Георги го обичаше. Обичаше. Няма го вече, Георги. Малкото ми братче. Как така няма го? Четата на Стоил Войвода пада в засада при село Нейково. Георги прикрива отстъплението смъртно ранен. И сам си слага края. Ще наричам Свети Георги. Димитре! Стой там! Прочетох писмото ти. Беше окървавено. От собствената ми кръв. На Оряхово ли ще слезете? Можеш ли да пазиш тайна? Ако душманина ме улови, свобода или смърт. Свобода или смърт. Всяка неделя дохождам. Имаме си табиец, мама. Тя е там, в Рущук, а аз тук. И си казваме... Какви щуротии си казвате? За заек. Кръстила го е Тинко. Днес я няма да я навикам. Сигурно е наскубала трева и храни Динко. Динко! Не е хубаво да даваш име на животно, което ще бъде заклан. Синът ми кръсти една печена тиква дафинка. Всички похапнахме дафинката и се опари. Четоводецо, колко юнаци събра? Около 200. Все хашлаци несретници. За жалост слабо обучени за война. На Заимов разчитаме. Заимов е слаб човек, нищо няма да свърши. Яне! Ела!
свобода или смърт. Като завладеем Търново, Сливен, Враца, Пловдив, София, ще поискаме автономия от падишах. През този време Русия ще дойде и ще ни освободи. Това е стратегията на съзаклятието. Русия няма общо с тази първа, чисто българска революция. Нека е Европа тогава. Планът Дагоберт е да слезем в Сърбия за войната с Турция. В тая същата Европа съществува заговор против освобождаването на южните славяни и въобще против свободата на всичкото човечество. Оръжията имаме ли ги веки? Апостолов, питай, той е касиера. Да, всичко е купено. Ако слезете в Оряхово, ще проводя Бахал Башийски да ви чака. И ще ударяме Враца. Вие отвън, аз отвътре. Напущай телеграми, че ще слезем в Свищов. Свищов ли? Нека там ни чака потерята. Издал съм заповед. Всички момчета в Румъния да тръгнат незабавно. И се съсредоточават в следующите край дунавски градове. Брейла, Калараш, Ултеница, Зимнич, Корабия, Бекет, Турномагурене. Гдето да чакат втора заповед. Момчетата да представляват себе си за градинари, а оръжията и припасите да бъдат затворени в сандъци и да се предават по агенциите като градинарски сечива. Лопати, мутики, тесли, брусове, чокове и прочи. Градинари. Какви градинари, бе? Ти чуваш ли за какво говориш? Тихо! Сладка ли ще преминам Дунава? Дунавът може да бъде преминат от нашите вън от закона хора, само под австро-маджарското знаме. И затова ние ще пленим парахода. Радецки. Да ме слушаш и вярваш във всичко. Аз се моля на приятелите си да те не оставят. И те са длъжни да те поддържат. Бог ще ме запази. А ако оживея, то ние ще да сме най-честите на този свят. Ако умра, то знай, че после отечеството си най-много съм обичал тебе. Затова гледай, Иванка, и помни любящия ти Христа. Венето, извади ми кат зимни дрехи. Пролет е, защо зимни?
Христо, да не си болен? Какъв си? Пътник съм. Пътник? В Брайла чакат вестника просветни беседи. Знаеш ме. Нощ е. Утро е, навсякъде съм. Пиш. Отрова. Иванке. Казака, кълна се в кръвта ти курото. Случи с мене, дай го на Венета. Дърфил и морски пират. Поргезлия. От Елена съм, бе. Вас? Ана вас, ана нас. Хенди Хок. Господин капитан, казвам се Христо Ботев, български революционер. На този параход се намират български въстанници, на които имам чест да бъда четоводецът. С цената на пожертвуване на всичкият наш живот, ние сме дошли на помощ на нашите въстанали братя, които тъй храбро се сражават под българският лъв за свободата и независимостта на нашето скъпо отечество България. Господин Ботев, казвам се Дагоберт Енглендер. Капитан на пощенският параход Радецки на Първо императорско и кралско частно дунавско параходно дружество, който превозва мирни хора. Какво е това отнасяне? Господин капитане, аз имам тежката задача да ви поканя да ми предоставите
ръководството на парахода до самото ни слизане в село Козлодуй. Мисля, че не съм сред разбойници. Заявявам, че и най-малкото ваше съпротивление ще ме постави в печалното положение да употребя сила и въпреки волята ми да си отмъстя. Уст? Нима Австрия не помни отвратителната случка върху парахода Германия в Рушчук от 1867 година, където двама българи бяха убити на ваш параход със съдействието на ваш капитан. И какво искате най-сетне от мен? Аз съм капитанът тук. Аз командвам параход. Скандал! Моля да ми напишете удостоверение за непредвиденото отбиване от курса. Давид Теодоров, пиши на френски. 200 души. Под предводителството на Христа Ботев, редактор на вестник Знаме, днес заробиха австрийският параход Радецки. И го накараха насилствено да ги прекара през Дунава. Това стига ли, капитане? Веднага по телеграфа. Тези безумци така или иначе са обречени. Явно не хаят, че техният прилив бунт е потушен. Смирете гнева си, дами. За какъв бунт говорите? Не бунт, а революция. Потушена с особена жестокост. Избити десетки хиляди българи, жени, деца, старци. Вие откъде знаете това? Очудвам се, че вие не знаете. През последните 20 дни по време на вашата алпийска ваканция, хер капитан, ние тук се изгърбихме от работа. Тълпи от бегълци, безкрайно върволица от диваци. Българите са малък народ от велика нация. Заслужават да живеят като свободна европейска държава. Тоест? Спасявали сте страдалци, дойми. Европа не харесва разбойници. Познавам лично Виктор Юго. Европейската преса ще разгласи за зверствата на Балканите. И е вярва, че европските образовани държави и правителства ще им подадат братска ръка. Техният главатар, как да кажа, изглежда образован човек. Христо Ботев е поет, учител. Поет? Настане вечер, месец изгрее. Звезди обсипят свода небесен. Гора зашуми. Вятър повее. Балканът пее хайдушка песен. Тези думи трябва да бъдат изписани със златни букви на Сорбоната. Thank you.
сега! Женка ми ги е сукала. От пръча козина. Алло да са ти! Женка ти. Щерка ти дека е. Немам, ага. Сиите са мъжки. Немам. Немаш. Немам. Какво право убираш, българин? Сега те пускам за назидание на всеки, който тръгне да плечкосва българи. Ще събере местните черкези. Това е измяна. Нема, ние сме главорези, че да убиваме отделни хора по пътищата. Това е унижение за нашето знаме. Този е ловец на глави. Ловец на какво? Видял го да продава главите на Бенковски и Волов с 9 гроша. Живи и здрави са апостолите Бенковски и Волов. Писмата им още миришат на мастило. Марш. С тия писма. Какво има? Брат ми Георги. Знам. Да кръстим честата свети Георги. Сега не сме хайдушка дружина. Не сме чета селяци. Нито разбойници безумци. Ние сме първата войска на поробеното ни отечество. И като войници трябва да се държим. Сила и храброст не стигат. Ред и дисциплина са потребни днес. Предавам военното командване на поручик Войновски. Аз? Той ще да ви обясни тактиката. Строй се! В колона по двама! До Враца са ден и половина на кон. Тръгваме през Бутан, Борован, Алтимир, Баница. Като освободители ще влезем в тези български села. Юнаците, като видят такава армия, ще тръгнат с нас. 200, 300, 400, 500 човека. Във Враца са 550 и всичките чакат оръжие от нас.
Бомтовите са потушени. Къде са тръгнали тези гюри, курбан да стават? Панагюрище, Перощица и Батак, трева поникна сред пепелищата. Може и да не вярваш, но ето пристигна телеграма от Видинския вилет. Мимюн! 2000 бунтовници с 6000 пушки са слезнали на брега на селото Козводуй и градчето Цибър. Осман паша писа. Два конни билюка тръгват сутринта в 4 от Видин. По парахода на два пъти изпращам 6 билюка редовна войска. Каймакамите на Лон и Верковица да сбират нередовната войска. Голяма срав. За 200 магари. Азър, сбираш веднага местния паши Бусук и черкези и по най-прекия път да ги изколиш. Аз си пия че. Кай макани на Махмуд Садки. Парабол! И който посегне на турска ханъма, режеш му зялката. До Видинския вилет, поради добре платените и взети пари, бунтовниците ще бъдат изклани. Надвихте земата Османска империя! Амин! Аман! Пръча на Семиха, пак юс на Дирека. Борован. Запалихме бутан. Все хубави хора, на добри коне. Нека палят всяко село, през което минат бунтовниците. А на тях? Малко сме още набързи. На глава по грош. На глава по 10 гроши. Нямаш толкова. Нямам сега. Скоро обаче ще имам. Двойно, тройно, че и повече. Уния мъкнат копачки. Злато? Злато. Сребро. Едни ще копаят, другите ще ги вардят. Къде е среброто? Една подкова ти хлопа. Хвана ли она е крадва дъщеря ти?
Връщам ти харче за нея. Къде е среброто? Абе, уж е тука, ама... Нишаните са скъсани. Картата не струва. Това тук трябва да са врачанските скали. Главатарят им е с червен пискюлес калпак. Той трябва да знае къде са нишаните. Главатарят е мой. Среброто е мое. Кириле, мама знае ли, че си в четата? Да. Не. Борован спи. И вечно ще спи. Къде сте, скотове? 400 юнака трябваше да ни чакат в този пусти борован. Вижте оружие събрахме. Бе да запалим този борован от четирите кюшета и да вземем да подберем тия говеда. Обещали са курбан за отечеството. Войвода, война и милосърдие. Пали! Не сме баши бозукта с нож да вълим говедана за колени. Ставай! Къде е баща ти? Къде е брат ти? Къде са мъжете в селото? И ще оставим от пепелище невинни хора? Всичките ще ги изпепеля. Анатема! 4 факли ще запаля. Не! 40 факли ще запаля. Анатема! Отче, не дей! Братя сме грехотая! Не дей! Не дей! Това е Божия работа! Анатема! Не дей така! Братя сме, не дейте! Всичките ще ги изгоря! Анатема! Ние сме български национал-революционери, а не разбойници. Ние за свобода сме дошли и не сме грабили нито троха хляб, нито капка вода от българите в това и в никое друго село. Де е свободата? Ето тук вътре е свободата. Аз си имам калпак.
Ей, Павле, виж какви мустаки има той юнак, бре. С тези момчето да не мая до Саши. Петър и Павел, да не сте свечи. Братя сме. Стани ни побратим, да не ядосаме, брат ми. Ако някой нещо те докачи, да ме обадиш. Ти също. Да, но. За неблагодарност дядо Йоца човек убила. Чакай, дядо Йоцо! Мишанджия ли си? Тогава тръгвай с нас, да ти видим сервизлъка. Как би постъпил брат ти, дякона Левски? Ако знаех, цялото село след нас щеше да тръгне. Верно ли е, че сте били като братя? Абе, Петре, 19 век сме, брат, брата продава. Помня го тих, потаен. Какъв е? Нечут характер. Студ. Дърво и камък се пукат. Гладни от дни, а той весел и все пее. В каквото е отчаяно положение да се намираш, все ще те развесели и ще забравиш всичките си тъги и страдания. Обреждане от Махмуд Сапки. Имаме два бунтовнически лагера. 200 пълзят тук по скалите. 250 са се завардили в Черковата, във Враца. Ти пази тези да не слязат към Враца. Моите бюлюци ще пазят уния около града, да не изкочат извътре. Йок! Таня, я ела. Що си боз, бе? Що? Дърпай. Не си Хитров, а големия воевода Хитов. Не му бяха отредени тия пранги. Леко, попе, чак! Гледай да си ти помяр. И поне едни банатски гамаши да беше ми дарил, кръснико.
на друг! Моята четова войводо! Хич не съм по заемите от чека трафил. Попе, на Черкезин се спалиш ли? Само крушум, моля. Помощ идва от Враца. Ура! Ура! Ура!
стига ми тая награда. Да кажа нялка народа. Умря. Жив? Да, жив. Тръгна ли? Колко ли е? Никиндия. Обратено в убит ли? Той не може да умре. Ха. Вяра трябва. Помогли на Станио да си иде, аз не мога. Ти се и мене. Напълни пушките! Хвърляй на месо, че Господ ще да ни гръмне от небето! Огън! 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 Богом, Куруто, ти служи вярно на българското знаме и му ударя верността си. Мико, разкачи знамето, няма да ни трябва вече. Свират на Таин. Турчин потъмно не воюва. Завардени сме.
Чак утре ще ни избият. Бега от тук. Оди си врат, се търси романския коч. Един Георен знае де са нишаните и копае. Кова е той? Грубове. Христо го няма от 2 дена. Любене, знаеш ли нещо? Цял Букурещ знае де е Ботила и какво го чака. Защо трябва аз да ти казвам? Какво го чака? Върви при владиката панаре Трашев, той да ти каже. Войчо не говори за Христо. Любене, къде е мъжът ми? Българите обичат да плачат на чуждите гробища. Когато техните собствени синове лежат в земята непрелеяни, неоплакани, непоменени. Ние сме родени на този свят. Или да кърпиме чуждите дрехи, или да плачеме на чуждите гробища. Ние сме дошли народ да освобождаваме. Де е народа? Де са ти измъчени робове, които ни викаха? Де е Заимов, де е този лъжец с зъби да го разкъсам? По-добре да бях паднал да се отдавя в Дунава, да не гледам тоя позор. Как българският народ е станал станот!
победа! Всичко е вече напусто. Изгоряха 200 души. Онова, дето съм мислил и работил през цял живот. 2 дни бяха доволни да го опровергаят. Да докажат моето дълбоко заблуждение. Взаимов ме предаде. Момчетата се оглеждат, търсят измежду труповете, чудоводецо! Страшно ще стане, ако избягат! Затова умтят. Ако им го дадем, ще спрат да ни колят. Махайте се от очите ми, идиоти с идиоти! Защо ме излагахте? За това ли ме излагахте? Заради това ли? Ние сега не сме нищо друго за този народ. Освен стадо разбойници. Как ти викат на тебе? Вела. На колко си? 14. Изяде ли ми и другия кон? По-горе е от теб факъла. Взаимов, пиша ти сетен и последен път. Ако вие не превземете града, то ще да нанесете неизличимо петно върху челото на българския народ. Занеси го. Войвода, отекли са ми краката, палеца ми се надува на десния крак, Кършовски да го занесе. А и дойде писмо от Взаимов. Чети. Пресипнал съм. Дай, бе. Не мърдам от Враца. Турската армия завардила всички пътища. Ела ти. Прощавам страха на Взаимов. Но не е лъжата. Преди да сме патриоти, трябва да сме човеци. Има ли вътрешно въстание България? Къде са комитетите? Къде е Бенковски? Къде е Волов? Къде е Стамбулов? Къде са? Тръгваме към Враца, ще изколим билюците. 2 условия пречат, войводо. Защо млъкна? Войновски! Първо, юнаците нямат фишеци, а и пушките са с криви мерници. И второ, пред Враца има равно поле и ще ни изколят като пътпадъци. Да тръгваме за Сърбия! Скоро сърбите ще обявят война на падишаха. Не сме за курбан на чужда война. Да вървим на изток. И да превземем Габрово, че твоите земляци да те помислят за спасител. Я кажи, колко бунтовници даде твой роден край, а? Абе, махи се обратно във Власко. Аз ще да направя ръците си на чукове, кожата си на тъпан, главата си на бомба, пък ще да изляза на борба с стихиите. Не сме направили и стотна част от това, което бихме могли да направим.
Слава Богу, природата не ни е обидила нито умствено, нито физически. Защо тогава те е много плачен? Абе, ти да нямаш там паспорт за Сърбия, а? Имам, да. Закачих си го в архива. На къде чето водецо? Към Панагюрище! Чеда, към Панагюрище! Четата, момиче. Thank you.
Жива ми я доведи. Белязания е Джамбол. Той уби майка ми и чичо ми. Сега разбираш ли, що дири момиче в четата? Аз започнах да се съмнявам във вътрешното въстание на България. Ако би била планината пълна с въстаници, ако би Тракия гореше на огън, тук нямаше да има истанбулски билюци. И те са жадни. Пречим им да живеят волно. Тук се мреле! Съдък паша утре ще ни довърши.
жален съм! Писано ми е на връх да възкръсна. Няма да възкръснеш. Това е твоето величие, братко. Just stop.